Като вече е тук Цветозар Томов, заместник-председател на Централната избирателна комисия. Здравейте, господин Томов. Здравейте. Да си поговорим за това, което предстои да се случи в политически аспект. Още малко остава да влезем в същинската предизборна кампания за местните избори. Има доста въпросителни. 44 дни, ако не се лъжа, остават до деня на вота. Какво можем да... Така да ги пресметна. Понеделник остават 40, значи събота 42, петък 43. 43, добре. Да. Винаги обичам да говоря с вас, защото сте изключително така екзактен в числата. И като сме заговорили за числата, да кажем какво се случва в момента с машините. Ясно ли е, софтуера готов ли е за местните избори? Доста по-различно ще бъде. Ще стигнем и до протокола, но с машините какво се случи финално? Имаше различни заседания, в които се обсъждаше въпроса как ще работи ЦИК директно с Smartmatic, които са производители на машините, или пак през посредника Сиела Норма, с която фирма ЦИК имаше договор през последните избори и от която закупихте машините. Централната избирателна комисия имаше желание да сключи договор директно с Smartmatic, но не е такава търговската практика на производителя на машините. Затова предстои да се обяви открита процедура и софтуерът ще бъде подготвен на време. На време. Това сте сигурни и го гарантирате, защото основното притеснение е всъщност дали софтуера с новите спецификации ще бъде готов в рамките на тези 43 дни, които пресметнахте. Вижте, аз говоря в лично качество, не мога да гарантирам нищо от името на Централната избирателна комисия, но за сега поне личното ми мнение е, че ще успеем да се справим с този проблем. Смятате ли, че има известно забавене при обявяването на обществената поръчка или все още всичко върви по план? Тоест има време. Все още всичко върви по план. Все още. Добре, колко ще ни струва всъщност този софтуер? Това ясно ли е? Изобщо кой ги прави тези изчисления? Рано е да се каже. Някъде прочетох за 100 милиона, но може и да греша между другото. Не, това... Грешите. Кажете ми, да, кажете не ми. Не става дума за такива. Новия софтуер? Какво знаете към момента? Колко ще ни струва? Не мога да кажа колко не, ще не струва, ясно. Защото предстои обявяването на открита процедура и трябва да се приемат предложения на кандидатстващите изпълнители. Аз наистина съм казала голяма глупост. Не са 100 милиона, тук чета ориентировъчната цена на новия софтуер 1,1 милиона това долара. Това е по-реалистично. Това доста голяма е разлика. Да. Сега си дам сметка, защо така се усмихнахте. Да. Доста е. Доста е. Не мога да преценя. В случая нямам компетентно мнение и затова предпочитам да се въздържа да... Къде според вас са онези опасности, които ще се стреми Централната избирателна комисия или трябва да се стреми да минимизира по отношение на машините за местните избори? Вижте, главният проблем с машинното гласуване, освен това, че то за пръв път се въвежда на местни избори, да, и това създава напрежение в подготовката, главният проблем според мен е това, че има недоверие към машинното гласуване, което не почива на никакви сериозни основания. И това някак си няма как да го свърши само Централната избирателна комисия. Боже Господи, за 2 години и половина, откакто минаваме от избори в избори, са проведени гласувания с машини в 50, някъде над 50 000 секции. Няма нито един случай, който да оправдава подозренията, че машинното гласуване дава по-добри възможности за извършване на изборни манипулации или нещо подобно. Но много хора не вярват в това и това е проблем. Това е проблем. Това говорим за пореден път, ако трябва да съм честна. Това не е някакво ново явление. Проблема идва и от политическата риторика, която срещаме. Обаче се чудя аз как се разрешава този проблем. Всъщност, кампанията достатъчна ли е, която евентуално би следва? Според мен по начина, по който се отглежда английска ливада. Спомням си, че имаше нещо като анекдот на темата, че трябва сутрин да се извършите ни действия да се полее, на обяд пак, вечер пак и така 100 години. Оптимист ли сте, че можем да се справим? Не, просто ни трябва време. Трябва ни време, в което постепенно в политическата култура на български избирател да влезе това, че машинното гласуване е напълно приемлива технология за гласуване. И до момента казвате, сте категорични, няма случай, в който да е доказано, че през машината се е случва манипулация на вот. Това го казвам категорично, да.
Господин Томов, замислих се обаче и за нещо друго. Как хората да бъдат убедени в истинността на вота през машината, при положение, че почти ежедневно се чува аргумента къде в Европа се гласува с машина. Как вие отговаряте на такъв вид говорене? Защото предполагам, че в неформална ситуация сте водили такива разговори. Вижте, както всеки един от нас е влизал в спор как иска да гласува, дали с машина, дали с хартия и вади своите аргументи. Това твърдение, което е полуистинно, след малко ще кажа защо казвам, че е полуистинно, се опитва да внуши, че в страните с стабилни демократични традиции тази технология за гласуване не се използва. За Европа това е до някъде вярно. Защо казвам до някъде? Защото не се използват машини за директно записване на вота, каквито ние използваме, с изключение на Белгия. Но на много места в Европа се използва технология за отчитане на резултатите от изборите, което също предполага използване на машини в изборния процес. Извън това, една страна, която също има солидни демократични традиции, каквато са Съединените щати, произвежда избори с машинно гласуване от повече от век. Така че различни са практиките по света. Моето лично обяснение е, че в Европа няма интерес към въвеждането на машинно гласуване от този тип, който имаме в България, защото нямат тези проблеми с хартиеното гласуване, които в българските избори ги има. Говорите за манипулациите, потенциалните манипулации. Да, говоря за това, че все пак опити за изборни измами в България има значително повече, отколкото в тези европейски страни, които разчитат от десетилетия на хартиеното гласуване и нямат проблеми с него. В цялата тази неяснота, защото то е неяснота 43 дни преди изборите, да не знаем как ще изглежда началния екран и спецификациите на софтуера, не е много добра новина. Надявам се наистина времето да е достатъчно. Поправете ме, искате нещо да добавите. Чакайте да... ние няма как да знаем и как ще изглеждат бюлетините за избори, защото още не е приключил процеса на определене на кандидатските лица. Той ще приключи на 26 септември. Така е. В този ред на мисли няма как да се, казвате, изгради новата спецификация на софтуера, без да са ясни... Не е стартирала предизборната кампания. Жребия ще бъде на 27 и 29 септември стартира и общо взето в цивилизованите страни се счита, че един месец е достатъчен за предизборна кампания. Няма пък да се занимаваме само с избори в страната. В този ред на мисли... До тогава се надявам, че ще има яснота и относно начина, по който ще се гласува. Всички се надяваме. Има ли риск, между другото, да останем без машинно гласуване? Сега пак не мога да поема някакъв личен ангажимент. Вие категорично няма как да кажете, но има ли такъв вариант, има ли такъв сценарий? За сега подготовката за изборите върви нормално и се надявам, че ще продължи да върви нормално. Рискове по принцип съпътстват организацията на един изборен процес, но нашата работа е в това да се справим с тях. Тоест, по-скоро процентът е по-малък, отколкото голям да има такъв сценарий без машини на местните избори. Надявам се. От това, което ми се казвате, така усещам. Пак ви казвам, да не прозвучи, че изразявам някакво съмнение. Личното ми убеждение е, че ще има гласуване с машини. Да, това ви питам, за да не остане някакво съмнение по начина, по който го казвате. Тръгнах да ви питам за тези сканиращи устройства. Аз просто се опитвам да кажа, че рискове така или иначе. Аз не мога да кажа, че няма никакви рискове. Рискове винаги ще има, да. Но към момента виждате по-скоро минимизиран този риск, отколкото голям риск да останем без машини на местните избори. Това исках да изчистим. Заговори се за сканиращи устройства. Всъщност в този ред на мисли исках да ви попитам за тези сканиращи устройства, четци. Какво мислите за един такъв вариант? Аз и друг път съм имал повод да ви кажа, че аз харесвам тази технология. Да. И до някъде съжалявам, че България не се ориентира към нейното въвеждане от самото начало. Не към тези машини за директно записване на вота. Вижте, ние в момента произвеждаме доста луксозни избори, давайки възможност на избирателите да избират между традиционната технология с хартия и с машина, защото всъщност никой не е лишен от възможността да гласува с хартия по сегашния изборен кодекс. В
въвеждането на оптични скенери за обработка на изборните резултати ще ликвидира един доста голям проблем, свързан с грешките, които секционните избирателни комисии допускат при обработката на резултатите. И в този смисъл е чисто предимство да имаме и скенери. Отрицателният ефект е върху цената на изборите. Това ще са допълнителни разходи. Но ако властите преценят, че може да си го позволим, не, нямам представа колко, но няма да са малки. Няма да са малко разходите. Протоколите, кога ще стане ясен протокола? Как ще изглежда протокола? Това е другия страх от страна на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. В момента сме на този етап. Да. Надявам се още началото на другата седмица Централната избирателна комисия да стигне до решение за протоколите. Вие самия имате ли така опасения за начина, по който ще изглежда протокола? Ако си спомняте, аз отказах да бъда говорител на комисията, именно заради приятия дизайн на протокола за изборите през април. Мисля, че от тогава изтече доста вода и че ще успеем този път да вземем решение, което да е приемливо за мен лично. Там допускате ли такива грешки? Говорихме за над 13 000, поправете ме в числото. Не си го спомням точно, но много голямо число беше от грешки в протоколите на предишните избори парламентарни. Това се провожда... Сега още по-сложно. Този начин, по който работят секционните комисии, сега са претрупани с това да произвеждат на места дори 4 избора, които всъщност са различни за кметове, за общински съветници, за кметове на кметства, а в София, Пловдив и Варна и за районни кметове. Това създава предпоставки за грешки. Да, така е. Но искам да кажа, че въпреки голямото число грешки, те не са от такъв характер, че да компрометират изборния процес като цяло. Те са грешки с един случай или по отношение да, на... Да, вие уточнихте тогава, да. Извинявайте, че ви прекъсвам, че въпреки този брой грешки, той на практика няма как не променя изборния Искам резултат. Искам да кажа, освен това, че това са отстранените грешки при анализа на несъответствията в ЦИК. Да, ще има грешки. Ще има грешки и се надявам времето да ни стигне, за да можем да направим анализ на несъответствията и да отстраним по-голямата част от тях. Имаше призиви от Обществения съвет към ЦИК да се отвори спешно от народните представители изборния кодекс и да се върне протокола към машината, т.е. машината да не е просто един принтер, както се оказа, а да се стъпва на база онзи протокол в края на изборния ден, който излиза от самата машина и автоматично дава отчет на гласовете. Аз съм за тази идея. Какво се случва? Срещу тази идея единственият сериозен аргумент е недоверието в машинното гласуване. Сега трудно ми е да преценя доколко този аргумент е основателен, но след като най-малко хора имат съмнение, че с машинното гласуване могат да се извършат някакви далавери, за тяхно спокойствие нека се брои ръчно. Но това действително сериозно затруднява обработката на резултатите и води до грешки. За грешки, казват някои други ваши колеги, експерти по темата. Сега, дали да се направи сега? Не знам, по принцип е хубаво парламента да обсъди тази идея, но като че ли изборите много наближиха. Точно това щеше да бъде финалния ми въпрос. Има ли нужда с оглед и времето в момента да се отваря изборното законодателство и се правят спешни промени 43 дни преди вота? Най-добра практика е да правим промени в изборното законодателство в последния момент преди вота. От друга страна, на мен много ми се иска в един момент всички хора и институции, които имат отношение към изборния процес, да седнат на една маса и да обсъдят, не с оглед на наближаващи избори, какво е разумно да се промени в изборното законодателство, за да имаме по-добре организирани и по-честни избори. Благодаря ви, господин Томов. Благодаря ви за това гостуване. Другата седмица, казахте, очакваме да видим от Централната избирателна комисия протокола. Работите по този въпрос. В момента сте на него. И същевременно малко по-късно, разбира се, в близко бъдеще, очакваме да видим и спецификациите по софтуера, т.е. как ще изглежда и началния екран, и изобщо какво предстои да се случи с софтуера,
за да се обяви обществената поръчка. О, да, всичко това трябва да стане на време. Без обществена поръчка няма как да се случат нещата или все още има някакъв проблем? Не, няма как няма да се случат без обществена. Добре, благодаря ви, господин Томов, още веднъж. Уважаеми зрители, поглеждаме към всичко това, което предстои в предаването днес до 12.